Дами и господа, добре дошли в следващият епизодът на Fortnite. Днеска играем, така да, днеска играем същия мап, който играхме предишния път, но това е втора част, понеже вие гласувахте тежко на предишният епизод и решихте, че ви се гледа втора част на паркур и слайдър, така че точно това ще направим днеска. Ако не сте гледали предишното видео, където минаваме етая тривия и тоя спид таковата е там горе в десния ъгъл, ще ви излезе едно бъбълче, където може да го цъкнете да гледате предишното видео. И ако искате още такива видеа, разбира се, не забравяйте да ударите един лайк тежък на това видео. И ако сте нови, случайно да се абонирате, защото тежко наближаваме 260 000 съба и би било доста хубаво, ако ги стигнем, така че subscribe. Така, почваме с паркур или слайдър. Дайте ви слайдър, защото не знам какво е слайдър. И след това ще оставим паркура за десерт. Така. Ясно. Добре. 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 Май. Добре ли е? Не знам. Нека пробваме се от начало. Аха. Окей. Ако направим просто... Ето така. И те така. Добре бе, братко мой, къде трябва да се откинем? Не мога да видя на къде да отида. О, може би трябва по господин Перка. Добре, чай сега. Добре, това бяха първите, както знаете, първите три тестови опита, които, нали, ние тестваме с... какво се случва тук? Не обзелих тъпата перка! Ще се изкърта. Добре бе, на къде трябва да отида бе? Кво е това бе? Но, между другото знам вие на къде трябва да отидете. Трябва да отидете в item shop-а, долу в дясно, да съпорите креатър и да напишете Heaven Ball, случайно не сте. Да ти пикам. Взимате малко повече късмет от мене, нали? Защото аз малко умирих с това късмет, защото не съм сигурен дали съм го написал, но няма никакво значение. Ще гръмна. Аха! Не, моля та не дей! Моля та не дей! Моля та не дей, бе! Добре, поне вече знам какво трябва да стане. Всъщност, той аз си преди знаех, ама просто не можах да го... Добре, нали уж знаехме какво трябва да стане? Пате, защо бе? Добре, чай се. Измислил го. Прекалено много... Не. Кой е сложил тоя водопад тука, бе? Абе, няма ли къде да ми слагате водопади, бе? Аре, бе! Не мога... Не разбрах първият път как го минах. Затова сега не мога да го мина пак. Бях разбрал как трябва да го мина. Добре, бе, какво има там, бе? Yes! Много добре! Чекпоинт! Yes! Чекпоинт! Аха! Така, добре, чай сега. Трябва да ви се разтопат обувките. За да може да си вземем нови обувки от тука. И там. Да, така е. Не така. Добре, чай си. Чай. Ай, тук се скача! Защо никой не каза, че се скача, бе? Абе, нещо много... Много нямам пауър. Как да имам повече пауър? Нямам пауър. Къде ми е пауъра? Защо нямам пауър? Дай ми пауър! Искам пауър. Еймана! Еймана! Не! Дари хръпчето. А! Да си да се лъзга много, бе! Ало? Супер.
Имам чувство, че тия, тия си ги правя сам толкова по-трудни. Те са толкова по-лесни, аз си ги правя сам супер трудни. The top of the party is a bouncer, so hold a or move stick to the left for... Абе, ти ще ми кажеш какво ще държа. А, bouncer. Aim here, aimвам се тука. Господин директор. Добре, излагам, а. О, тук имаме такова обратен хатуш. Е как? Е как? Е как? Това е несериозно. Добре, назадна! Чакай! Чакай! Стой! Да ти... Назадна беше по-лесно. Добре, така стой, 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 стой! Ще... Грамна! Стой! Така. Сега натам. Не! Как ме бутна? Мамата ти! Yes! То не било толкова трудно. Добре. Не, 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 не! Добре, не натам. Дайте проби. Тук тие много ме хвъргат, тие не ме хвъргай! Не, бе! Не! А, Коста? Аз съм... Добре. Все тая, окей. Виждал се нагоре, пък натискам надолу, ко става, не знам. Добре, на половината път сме, още може. Не е така! Добре, какво ме плъзга, като няма нищо там? What? Как така се движа нагоре? Ко става? Това е несериозно. Що е? О, ще подея! Мога да дишам, благодаря! Така. Ляво, дясно по средата. Left is always right, така че... Окей. Лифт. Така. Така, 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 така. Така, така. Ау. Фу беше това, бе? Напрегнах се. Ки бях тия будили. Ау. Супер. Ааа, майко мило, нямам търпение за паркура. Паркура ще бъде невероятно. Паркура ще бъде... Идиот. Аре бе, не ти... И тия кактусчета. Тия кактусчета. Тия кактусчета. А така. А така. Айде бе! Айде! Айде! Добре. Дека да видим дали от... Не. Да, тук. Закликни! Скочи! Не скочи правилно! Добре, добре смърт. Втори опит. Така, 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 така.
Закликни! Не мога да кликна във въздух. И когато падна там и тума бута, и аз не мога да кликна и му... Мамата... Така... Настрахвам! Йес! Йес! Влизи вътре, дупчеш, пръст! Не, чакай! Окей... Аре бе, какви са тия ледове? Духай там да се разпи. Ха, а? Ау, ау, ау! Ейм фури. Сега... Тая карта е счупена. Окей. Счупихме едното ниво. Нека сега да видим другото ниво, да е как мога го счупим. Така. Само не ми без плъзгащи. Ако може да не се плъзгам. Мерси. Така. Имаме чекпоинт. О, шит. Супер. Перфектно начало. Страхотно. Невероятно начало. Е как? Това е по-висок от мен. А, разключи ме! А! О, Наруто, Наруто, Наруто. О, Наруто. О, Наруто, Наруто, скучи! Добре, ме преди малко, как го скучи ме! Още един път, само още един път, още един път, още един път го напре. Ой, ай, ой, ой, ой! Бре бе, защо не може да е толкова трудно бе? Ето! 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 Това нещо, което отбрева от 4 до 0 е най-отвратителното и малумно нещо на света! Даже отбрява от 5 до 0! Защо трябва да ми отбрява? Не може ли да е? Умри, разпълни, умри, разпълни, умри! 1, 2, 3, 5, 8, 9, знам числата! Значи... преминахме от щастие, мръсна злоба, яд и вече сме на отчаяние. Вече отчаянието, като дойде отчаянието, вече няма спасение. Като превориш 50 пъти от 5 до 0, няма спасение. Вече седа си в плаващи пясти и вече си затънал до носа. Няма никакво спасение.
Благодаря ви, че гледахте това видео. Преди да съм си хвърлил компютъра през тераста, ще го приключим тук. Шанса повече да игра паркур в тази видеоигра е толкова. Окей. Пик. Лайк, сабскрайб.